За Барв чухме от наши познати почкари. Здравейте, казвам се Мария и в кучешкия контекст съм щастлив стопанин на две момичета Golden Retriever. Едното е на 14, казва се Бо, другото е Бри. Бо и Бри вече са на Барв от година и половина. Супер доволни сме и ние, вярвам и те. За Бо мога да кажа само, че изключително добре и повлиява храната, как и вече няма дъх. Като всяко едно възрастно, пък и не само възрастно куче, си мерише на куче, дъха и сега вече няма. Кожината ѝ е супер. Двете, което си приличат, това е любовта точно към Барв и към водата. Иначе са изключително различни кучета. Колкото едното е махащо с опашка, толкова другото е спокойно и малко над нещата. Когато почна да се слага храната в къщи, се започва едно махане с опашка, скачане, уши, подмятане и така нататък. Кучетата определено показва, че това е храната за тях.